Здравейте и добре дошли в канала на comauto.bg. Днес ще ви покажем един изключително важен уред за всеки сервис или за всеки, който работи с гуми и TPMS системи, а именно TinCar Venue 90. Това е интелигентен TPMS програматор, който работи самостоятелно и е съвместим с 98% от автомобилите. TinCar Venue 90 е професионален TPMS програматор, създаден за автосервизи, гумаджийници, мобилни сервизи и всеки, който иска да предлага пълно TPMS обслужване. Уредът работи напълно самостоятелно. Не ви трябва друг уред, не ви трябва телефон и не ви трябва приложение. TinCar Venue 90 обединява три ключови TPMS функции в един уред. Активиране на TPMS сензори, програмиране на TPMS сензори, повторно обучение на TPMS системата. Поддържа и двата стандарта 315 МHz и 433, като отчита налягане, температура, батерия на сензора и ID номер. Venue 90 може да програмира всички TPMS сензори на TinCar S1, S2, S3 и Venue. Разполагате с три режима на програмиране: автоматично създаване на ID, ръчно въвеждане и копиране на оригинален сензор. Това ви дава пълна гъвкавост, независимо дали сменяте само един сензор или целия комплект. Освен TPMS, Venue 90 предлага и OBD2 диагностика. Можете да четете и триете грешки, виждате лайв дата, проверявате IM Readiness, правите EVAP и кислородни тестове и проверка за смог. Това го прави не просто TPMS уред, а реален помощник в ежедневната сервизна работа. TinCar Venue 90 се обновява безплатно през Wi-Fi, без компютър и без сложни процедури. Ние от comauto сме официален единствен дистрибутор на TinCar за България и осигуряваме гаранция, сервис и професионална поддръжка. Ако искате да научите повече или да закупите TinCar Venue 90, то не се колебайте да се свържете с нас или да ни посетите на comauto.bg. Информация и линкове ще сме оставили долу в описанието. Освен това, може да ни намерите в нашите физически магазини, които се намират в град Варна на улица Ханко брат 7А и град София ЖК Люлин 7 в сградата на Люлин Плаза. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за нашия канал за ново видео всяка събота. До скоро!